Пак сме с ново включване. Пак приятел ще се спре на Роналдо фаул 2016 европейското. Да, много беше яко фаул срещу Испания. Далеч над вратата. Да, сега си взимай топката. Не, брат, няма смисъл. Вижте, това са хора, които ще са пети клас и така си взимат топката. Защото трябва да си пазят силите, за като станат 12 клас или като свършат с кариерата си от училище. Така пак ще снимам към вратата. Дале, мамка му! Брат, не се прави. Последен удар. Сега, ако не вкарам красиво гол, ще ти кажа, ще щупа вратата. Ако ми е щуп, ще плащаш, ще ми дадеш 100 лева, чули? Хора, ще си продавам колелото. Който иска да ми го купи, 150 лева. Беше много красив гол. И това беше от нас повторно включване. Това беше от нас. Чао!